Здравейте всички хора, аз съм Евил и тук сме за Лофо. И днес идваме на Five Nights, както виждате. Коя нощ? Трета. Браво, аз я снимах. Браво те. Минал си я 100%. Да, минах я. Фрейми тръгна. Сега знам как си игра тази игра, вече съм да про. Гледах клипове на PewDiePie, който здраво фейлва, на Марки Пила, който си фейлва, той я мина. И на още няколко хора. Горе знам тактиката на играта за Фокс и за Фреди. Мен. Като си издаде един звук, той трябва една да сложи тяста в ташата и ти вижда. И пилито е тръгнало. Него ще го мютна да чуят изцяло мен. Излов. Значи Защото имаше проблеми за коментарите, че не се чува. Да, си купувам нов микрофон, така ще говоря малко към него. Добре, пилето къде е? Ако мислите, че вече не качвам много често пилето клипчета. е на камера 4B. Пилето. Ако мислите, че вече не качвам толкова често клипчета или поне не съм качвал от вчера или от днес, това защото ще качвам тази вечер късно. Евил Гейминг може да бъде с мен, не се знае нищо. Да. И мога да ви уверя тотално, вече изцяло, че всеки петък, или не всеки петък, но по-често ще се старая в петък да качвам клипове с по-дълъг режим на време, късно вечерта или пък или пък събота. Така ти ще стои тук да си изгаса лампата. И да. С лампата. И вече чека. Не, за втори път. Втори път чикай тук. И да. Не чуй някакъв звук на стъпки. Вече се е махна. Това е тактиката. Тук. Всеки петък късно вечерта качвам клип, ако не го качвам събота. И това. Има много интро. Трябва да ви харесва. Аз съм мога. И да. Не, пилето е тук 100%. Трети път. Това се показва. Това се едно е на кръчма. Къде? Той не е тръгнал още. Странно. А Фокси? Тя се е показала. It's me, нали? Добре. Някакъв такъв ми говори. Аз само това да кажа, да видя функциите изчезна. Пиле. И да. 57% 2 часа. Ой! Кой път? Аз ли? Не, сме. Главата на Бони или на Фреди? Опа! Две туалове е готова да тръгне. 3 часа и две туалове е готова да тръгне скоро.
Фитляро, дикандунде. Не можеш да ги изимитираш. Не мога. Само Фуди може. От... Ади Опа, то. Фреди е тръгнал. Мен тръгна на 5 часа. Мен тръгна на 3. 2 часа закъснение. Голям прос. Да. Не мещеш да ми скефи да ми тръгна. Кефляре. Но когато сме светли, тя в бъдне на това. Само сега се отзад, че отваря камера. Кефляре. Ама много скефи само подказва. Знаеш, сваля камерата в бъдне за това, почва да мишки като... Като мен. Опа, и вето, това ще да кажа, и вето толкова да тръгна. Фокси. Кога тръгна толкова бързо? Не е тръгнала. Готова е да тръгна. Днес дадах клип с Golden Freddy и само Golden Freddy му изкача и това почва да пищи като си такова нормален и казва на моя не скетчак, не скетчак. Ама не е нормално просто. Опа. Тай бе, това въобще няма тръгва. Иска да тръгва да му падне просто един камък от ръцето. Иди. Или поне зайка да не иска. Ето Фреди е в кухнята. Сега стане 5 часа. Еди още. 5 часа, 15%. Страдаха, биш много батерия. Сега не трябва да хабиш. Опа, Ветова тръгна. И Ветова тича и се блъска право във вратата на Ева. Ама те са просто бутви и да? Това ли ще го? 6 часа. Процента е. Опа! Моля те, Фреди, бъди бавен. Да носи скълчи кръка. Ти да паднеш, да се подхлъзнеш, да падне. То падна, бе. Падне. Моля те. Падне. И той падна. И си строши крак. Той умря. Джифалари, Виктор Боген. Четвърта нощ. И така, дами и господа, това ще е за клипа, дано да ви е харесало краткото видео с Зов. Може по-често като да си говори с мен. Да казвам да си строшат краката. Да ми носи късмет.